късното видео. Погледнете какво прекрасно време е навън. Днес съм подготвил отново нещо като влогче. Ще отидем сега бързо да заредим колата. Ще отидем да я измием после, защото е много мръсна. И след това може би ще отидем да снимаме малко тиктоци на една гледка. И след това съм се разбрал с едни момчета да снимат професионално колата. И това ще е като цяло нищо особено, но реших да ви взема с мен, да видите как ще минат нещата. Губим повече време и да тръгваме. Why do I feel like I linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all, lose it all, lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go. Да свършихме с автомобилите, измихме колата, както видяхте. Сега дойдохме на локацията, където мислехте да снимем малко тиктоци, обаче пътя на там е кален и така, като измихме колата няма да я окалвам. Затова сега седим на една гледка долу на Дунава, ще ви покажа и ядем дюнери. Малко развлечение. We still got few more days to slay. It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over. Ето може да видите гледката. Доста чил, спокойничко е. И ние мъндръсаме дюнери. Видите, че съм толкова намръщен на слънцето, че е точно в очите и ми е много трудно да гледа в камерата. Няма да снимаме тиктоци. Пътя беше кален, така че някак да стигнем до локацията. Сега след малко ще тръгваме и директно да се срещнем с момчета да снимат колата. И ще се видим там. Това е снимка, която аз направих. Ако искате да видите снимките и видеята на момчетата, може да отидете в моят инстаграм, който ще намерите долу в описанието. Сега ще видите кадри, след като ги качих да ги повозя. Следващия път, когато возя някого, ще гледам да имаме втора камера, която да снима и пътя. Аз не го питах тебе, защото това в кога най-бързо снеждите са возил. Има една М5 русинска, та по-тъмна червената. Тя е 1000 коня, тя ли? Ами да, тя сега вече 900 коня. Тя ли? В нея ли са те возили? Да. Ама раздава ли газ? Ме раздаваш и газ, там обаче пак беше и трафик. Ясно, значи. Няма да се впечатлиш. И се впечатля, защото това ми, като бях малък, 350 и 370, дето ми бяха любимите японски коли. Те ли? Вече друго ли? Други ли са вече любимите си? Защото казаха малък. Ами да, сега пак ми идеи. Имам и тези двете GTR AMR 34-ката, защото
поради каква причина бях забравил да заснима края на видеото, но го правя в момента. Както видяхте, повозихме момчетата. Аз не очаквах кой знае какви реакции от тях, така или иначе, защото те бяха казали отпреди това, че се возили в много по-бързи коли от нашата скромна каруца. Но в крайна сметка все пак вярвам, че им направихме някакъв кеф. Някъде по екрана ще оставя страниците на двете момчета, да ги разгледате и ако имате нужда от снимки в Русия, може да им се обадите също да ви снимат колата. Рози, кажи чао на хората. Кажи чао на хората. Надявам се видеото да е харесало, не мисля, че пропускам да кажа нищо друго и ще се видим в следващото. Чао, чао!